И така, твой ден продължава. Заедно с Александър Боримечко, Фондация Български дух, включваме го, прощавайте, от Молдова, защото се захващаме с темата възможна ли е нова война, след като Приднестровието поиска помощ от Русия. Здравейте, господин Боримечков. Здравейте. Какво може да ни разкажете към днешна дата? Каква е информацията, която и властите дават към обществото? Доколко ескалира наистина напрежението? На какво се дължи този ход от страна на Приднестровието? Първо искам да поздравя цяла България и всички българи по света с 3 март, 146 години от освобождението на България от турското робство. Това е много важна дата и за България, и за всички българи, и за българите, които живеят в Бесарабия. Ние сме тук повече от 80 хиляди и за това и живеят и българи. Както поздрави и към вас! Поздрави и към вас от нас! Да. Благодаря. Значи от 1 януаря тази година Молдова отмени митническите привилегии и сега приднестровските бизнесмени, които работят и правят бизнес в Приднестровието, плащат мита в молдовския бюджет при износ и на внос на стоки. Това е приблизително около 125 милиона лей годишно. Други привилегии за приднестровските фирми по принцип остават. Те не плащат ДДС, не плащат акцизи, за отличие от тези фирми, които правят бизнес в Молдова. Новият кодекс, който е приет, той по начин да бъде сходен с европейския. Вие нали знаете, че Молдова сега води преговорен процес. Да. Да, преговори. И това от един от въпросите, който трябва да бъде идентични кодекса на данъчният и митническия кодекс, който трябва да бъде идентичен с европейския. И може би за това сега има такива нововведенията. С този закон, с новия закон, Приднестровието ще загуби около 100 милиона лей долари за година. А това, да разберете, пари, които плащат се за пенсии и за заплати. Може би за това и първата причина, по която беше събран този форум от всички депутати на Приднестровието и да си изкажат своето мнение относително на това, което беше прието. Аргументът им даже е доста краен като изказване от гледна точка на начина и на думите, които са използвали. Причината е, че всъщност според тях прозападното правителство в Молдова е обявило, цитирам, икономическа война. Да, това е една от цитатите. И икономическа война, и хуманитарна катастрофа. Катастрофа, това е изказване от различни хора. Но по принцип дойде време, когато трябва да живеем еднакво, защото стандартите трябва да бъдат едни, както и в Молдова, така и в Приднестровието. Разбираме, че се забавихме повече от 30 години, но ако искаме да живеем интегрирани заедно, трябва да бъдат интегрирани всички законодателни актове, които са в Молдова, така и в Приднестровието. Как отговаря Молдова обаче на всичко това? Какво споделя властта в момента? Защото на фона на войната в Украйна виждате и какви анализи се правят и от международните наблюдатели, че това би могло да се окаже като евентуален риск от нова война. Имаме вице-премьер по реинтеграция, казва си Олег Серебрян, който е от Кишинев, и той каза, че няма да се откажат от действията, насочени към улесняване на постепенно включване на Приднестровският регион в конституционното поле на Молдова. Това вече от какъв процес и как ще произхожда, вече ще го решават властта, както и в Приднестровието, така и в Молдова. И за това Тираспол и Русия, което ги подкрепя, не могат да направят почти нищо, за да ти въпропоставят на опитите на Кишинев да разреши юрисдикцията си върху неконтролираният регион. Разбираме, че за местните политици подобно разширяване е свързано с загуба на пари, авторитет и власт. Това е, в принцип, може главният аргумент от приднестровската страна. Сега, към момента от страна на Молдова, чета тук, че говорителят на молдовското правителство е съобщил, че няма опасност, цитирам, от ескалация и дестабилизация на ситуацията в Приднестровието. Да, и казва още, че срещата и нейните искания са очевидно организирани от хора от Кремъл, за да се създаде, цитирам, истерия, включително в средствата за масова информация.
Да, това е един от вариантите на такава информационна война, която се води от всички страни. Може би да окажат въздействие на молдовската страна, беше събрана от това този форум, който събра всички депутати. Може би според това искаха да въздействат някакси на Кишинев, да ги предупредят, че ситуацията може да излезе извън контрол. Да. И може да се започне нещо подобно, което беше в 90-те години. Но аз не вярвам, че така ще стане, защото ситуацията сега е доста различна от това, което беше в 90-те години. Даже в... различно, което беше 3-5 години. По-различна години, защото... в какъв аспект обаче? По-трудна, по-сложна или напротив? В аспект сложна от позицията на Приднестровието, защото единственият изход на стоките минава през Молдова. Сега знаете, че в Украина върви война и да, те не могат да сътрудничат никак с Украина и затова те трябва да намерят общ език с молдовските власти, което да може стоките, които се произвеждат в Приднестровието, безпрепятствено да бъдат изкарани извън Молдова, извън Приднестровието. И да се продават да. Последно към вас. Имате ли представа, кои са така наречените малки стъпки за икономическата реинтеграция на района? Президентът на Молдова заяви, че страната е решена да реши по мирен път този замразен конфликт. Да го разреши, да го приключи, малките, но по мирен малките път. Стъпки. Да. Да, това е точно малки стъпки, които се правят сега. Това е в новите въведения в кодекса. Това е забрана за така, например, забрана за движението на автомобили с приднестровски регистрационни номера. Това означава, че приднестровските шофьори ще трябва да се стопят с молдовски регистрационни номера или с неутрални регистрационни номера, предварително договорени с Молдова. Това са такива малки стъпки, които ще реинтегрират Приднестровието в Молдова. Да, това ми напомня малко за тук, Балканите, Сърбия, Косово, да. Но... Да, ще има сложности, ще има недоволства от страни на властите на Приднестровието и най-повече от жителите, защото знаем, че там е доста много по-сложна ситуацията. Да, може би цените на енергоносителите са по-евтини, но няма трудово, така хората не могат да се намерят добре платена работа, да, в Приднестровието. Благодаря ви много. И да кажем, че летището, което може да се използва, това само в Кишинев. И те са, нищо не могат да направят, отколкото да идат до Кишинев и да излитат, така, да използват летището в своите лични цели. Нямат избор друг. Благодаря ви много, да, Александър, да. Боримечко, Фондация Български дух. Включихме го от Молдова по темата, която позиционираме и продължаваме да анализираме и дискутираме заедно с моя гост тук в студиото, Милен Керемечев, бивш заместник министър на външните работи. Здравейте, господин Керемечев. Радвам се да ви видя. Аз също. Вероятно сте чули една част от нашия разговор. Слушах целият разговор. Да. Какво виждате според вас в момента на масата и има ли наистина такъв сериозен риск от нова война? Рискът е голям, защото аз лично съм посещавал Приднестровието и съм се срещал с предишният президент, с интересната фамилия Смирнов. Сегашният президент е с още по-интересна фамилия, Красноселски. Така че спирам с шегите, но това е между другото един абсолютно отцепил се автономен регион. Те имат собствена полиция, казва си милиция, тъй като те все още живеят в тези времена. Собствена икономика, която има тежка промишленост, която между другото не е свързана с Молдова и не преминава през Молдова. Тяхното основно пристанище всъщност е Одеса. И те всъщност изнасят през Черно море голяма част от своята продукция. Тя е тясна ивица земя, в която 200 км е границата с Украйна. И всъщност огромните злоупотреби, схеми и как да кажа, бизнес се случваше там. Преди всъщност Украйна да затвори границите. Там има една известна фирма, която се казва Шериф, която е установена от двама бивши съветски милиционери, която в момента контролира като октопод целият бизнес в Приднестровието. Но проблема е, че там е 1500 човека руска армия. Когато аз съм пътувал от Молдова към Приднестровието, всъщност има пунктове за проверка на документите, които са на руската армия. Тоест, руската армия проверява всички влизащи и излизащи автомобили, стоки, които минават през Молдова. Просто искам да ви обясня, че това е наистина един регион, който се е отцепил
живее абсолютно автономно и в момента молдовските власти се опитва да направят това, което прави Сърбия с Косово, т.е. икономически да ги задушат. Украина затвори тази 200 км граница и всички злоупотреби и контрабанда, която минаваше през границата и с тази прословута фирма, спряха. Молдова пък ги затвори от другата страна и каза, от тук нататък автомобили не могат да влизат, стоки не могат да минават, т.е. те просто ги задушават. Решението на местните власти е да се обърнат към Русия и по този начин максимално да ескалират напрежението. В този ред на мисли, какво да очакваме тогава? Русия няма да се откаже от тази територия по никакъв начин, тъй като това е прекрасен плацдарм за всяване на допълнително напрежение в региона. Само да кажем, че от 470 хилядно население на Приднестровието, около 200-250 хиляди са с руско гражданство. Останалите са с молдовско, а голяма част от тях, трябва да уточним, имат и румънско гражданство, тъй като Румъния много усилено и бързо издаваше гражданство на молдовски граждани. Тоест има много голяма възможност ескалацията, която може да се случи в Приднестровието, да касае и граждани на Европейския съюз, каквито са румънските граждани. По този начин да има пряко съприкосновение между европейска страна, която е Румъния, която би защитила Молдова на всяка цена, и руските интереси там. Става доста страшно това, което... Много става напрегнато, наистина. Съгласен съм с вас, защото същият, ако виждате модел, се използваше и в Грузия, с рускоязично население в Украина. Просто този шаблон се нанася в момента и в Молдова. Колко решителна е обаче Москва за подобни действия? Тук ще цитирам отговорът всъщност на Москва. Приднестровието упорито ще се бори за своята идентичност, за правата и интересите на приднестровския народ и няма да се откаже да ги защитава, въпреки всякакъв шантаж или външен натиск, затварям цитата. Това се казва в резолюцията, която е оповестена от руската държавна медия ТАСС. Колко решаващ е този отговор като действие, което евентуално би предприела Русия? Те първа трябва да видим какви са следващите крачки, тъй като Приднестровието не е признато от нито една страна от Обединените нации, това че е Русия. Ако Русия направи стъпка за едностранно признаване на Приднестровието като независима държава, това би ескалирало конфликта много по-силно. Между другото, Русия, въпреки че не я признава... Може ли си правим аналогия с Крим, например? Да, категорично. Да, с Крим, с Южна Осетия, където по същия начин се действа с Донецк и Луганск, където рускоязичното и хора, които имат руско гражданство, се обърнаха към Русия за помощ. В руска конституция има специална глава, в която казва, че Русия трябва да се намества извън границите на територията си да защита на руското население, където се намира то. Така че това изцяло попада под тази част на закона. Само да добавя, че Русия, въпреки че не признава Приднестровието, то съществува заради Русия, тъй като Русия дава безплатно газ на населението, т.е. то оцелява благодарение на Русия. Тук има ли една такава задна мисъл, прощавам се за определението, на нещо, което е било планирано и стои като коз в ръцете на Русия не от днес и не след войната, която Русия започна в Украина, от преди това? Да, още от 90-те години. Точно така. Това е поредният замразен конфликт, който Русия може да го активира по всяко време. Отново казвам, едно признаване на Приднестровието ще просто взриви всички усилия на Молдова да интегрира този регион в държавата си, което между другото е може би от най-сериозните проблеми. Това също е изцяло в контекста на европейските усилия, както Украина, така и Молдова, да започнат преговорен процес за членство в Европейския съюз. По този начин, да се прекъсва всяка възможност Молдова да се интегрира в Европейския съюз. Нещо отново, което казваме, в пряка противодействие на това, което иска Румъния. Румъния в момента е най-големият поддръжник на Молдова и нейната интеграция в Европа. След малко ще ви върна на този ваш анализ в тази посока и толкова близкото доближаване на една ескалация между Русия и Европейския съюз, гледайки към Румъния и Молдова. Исках само да ви попитам, може ли и в... пълен състав на силите си ли е в момента Русия да поведе още една битка?
докато войната в Украйна не е приключила. Тук не говорим за пълномащабна война. Може да се използва този контингент от 1500 човека. Между на референдума в Приднестровието 97,1% от населението се обяви за присъединяване към Руската федерация. Тоест, това, между другото, означава, може да означава партизански движения, стълкновения с молдовските сили за сигурност или с армията. Тоест, започвайки една такава военна операция в граждански условия, т.е. между в населено място, това означава една много тежка продължителен конфликт, който в крайна сметка може да не се отрегулира с години. Виждате войната Хамас-Израел, как се води в градски условия и сграда по сграда, това е огромна язва. Т.е. може да този конфликт да тлее, да се ескалира до някакъв въоръжен избусът и след това да спадне. Руското участие там, военното, се е миропазващо, както те казват. Т.е. те могат да потикнат сепаратистите да извършат действия към молдовските военни. Съответно, руските войски да влязат като миротворци, за да отрегулират ситуацията. Т.е. много е взривопасно. Може да не говорим за пълномащабна акция един вид, а може да започне. С тези сили, които те имат, те могат да правят много проблеми на място, това число да ескалират конфликта като сблъсъци и след това да го потушават, но това отдалечава с десетилетия Молдова от изобщо някакви разговори за членство в Европейския съюз, някаква интеграция в Европа. На финал на нашия разговор да се върнем към тревожния сценарий, който споделихте, в който Русия не само влиза в Приднестровието, но започва да пипа и Молдова, образно казано. Там пък се намесва и Румъния и оттам всъщност се оказва целият Европейски съюз със своя страна членка в съприкосновение и ескалация на напрежението с Русия. Това какво ще означава? Докато стигнем до там, има още няколко стъпки. Няколко стъпки, които руската армия може би в момента смята в техните планове. Тази в момента пълномащабна атака, която предприемат руските войски и постепенното изблъскване на украинските, цели затваряне на този кръг, т.е. достигането им до Одеса. Ако руските войски успеят да достигнат до Одеса, те са на много близко разстояние от Приднестровието, тъй като аз ви казах, че Приднестровието е много близко свързано с Одеса. Може да се отвори втори фронт от Приднестровието към Одеса, да затвори целият този цикъл и по този начин Русия в един момент ще затвори в клещи една много голяма територия от Украина и ще създаде поредния буфер между себе си и страни членки на НАТО, каквато е Румъния, една от много бързо превъоръжаващи се държави с много ярко антируско настроено поведение външнополитическо. Така че там конфронтацията е много, много тежка. Молдова за Румъния е като Северна Македония за България. Това е една близка страна. Те говорят румънски език. Голяма част от тях са с румънско гражданство. Така че този конфликт може да прерасне, да включи страна член на НАТО и Европейския съюз, която е Румъния. Свърши ни времето, но последен въпрос към вас. Той извън тази тема, тъй като излезе информацията, че лидерът на беларуската опозиция гостува в Народното събрание, Светлана Тихановска, която живее в изгнание, ще бъде изслушана в парламентарната комисия по въпросите на Европейския съюз на българския парламент. Като посочена тема на разговорите, цитирам, съпротивата на беларуските демократични сили срещу войната в Украйна и режима в Беларус. А пък преди да пусти Народното събрание, вече се разпространиха и снимки от срещата и с лидера на ГЕРБ Бойко Борисов. Извън чисто политическата наша конюнктура тук и про европейския поглед и позиции, които България заема по отношение на войната в Украйна. Какъв е този знак и всъщност символиката на подобни визити, къде да я търсим? България е член на Европейския съюз на НАТО и това е подкрепата, която се оказва към един сериозен опозиционен лидер, който няма никаква възможност, според мен, да промени хода на събитията в Беларус в близко бъдеще. Тоест, както се видя, отвън, от чужбина, много трудно могат да се променят протестите, да се променят. Освен това, за Русия, Беларус е жизненно важна като основен буфер между себе си и Полша и прибалтийските държави, които са най-агресивно настроените към нея страни. Русия няма да пусне Беларус по никакъв начин, ако ще си с кръв да се демократизира. Така че тези усилия са похвални, но няма да доведат до реален чисто успех. Имиджово. Чисто имиджово, политически, за България, политическа подкрепа. Да.
Благодаря ви много за този разговор. Продължаваме да следим случващото се на геополитическата карта у нас. Със сигурност в новините, уважаеми зрители, ще научите и повече за тази визита на лидерът на беларуската опозиция Светлана Тихановска в България и изслушването й в парламентарната комисия по европейските въпроси. Останете с нас, следват новините.